бъде век на високообразованите, надарените и генетично жизнените народи. А ние безспорно сме такъв народ. Професор Марко Семов. Във всички 264 общини на Република България ще се проведат избори и ние от Ред, законност и справедливост се надяваме хората да гласуват трезво, разумно, да гласуват за своето бъдеще, а не за това статукво, което е докарало огромна част от българските общини в нищета и мизерия. Затова, като председател на Ред, законност и справедливост, първо бих искал да започна с представяне на нашите кандидати за кметове на кметства в община Котел. Но на първо място ми позволете да представя нашия кандидат за общински кмет Владимир Николов Мартинов. Образование, юрист, семеен с две деца. Кандидатът за кмет на село Ябланово Хасан Исмаилов Мусов. 53 години средно образование, семеен с две деца. Кандидат за кмет на село Падарево Илия Вълев Стоянов. Кандидат за кмет на село Тича Митко Славчев Бозинков. Кандидат за кмет на село Кипилово Илия Георгиев Йовчев. Кандидат за кмет на село Градец Нетко Куртев Мачков. Кандидат за кмет на село Мокрен Димитър Иванов Желязков. Кандидат за кмет на село Стрелци Юзуле Зекриева Сулейманова. И листата за общински съветници Владимир Николов Мартинов, Юлиан Парушев Йорданов, Хасан Исмаилов Мусов, Тодор Ангелов Андреев, Пенчо Стоянов Казаков, Мустафа Хасанов Дамадов,
Съби Стоянов Събев. Светла Апостолова Петрова. Ивайло Митков Бозинков. Нетко Куртев Мачков. Нина Илиева Зъмбова. Живко Матеев Лъсков. Христо Данаилов Василев. Ибрахим Ахмедов Хасанов. Донка Сашева Будурова. Русица Господинова Димова. Илия Вълев Стоянов. Димитър Иванов Желязков. Илия Георгиев Йовчев. Владислав Асенов Славов. Главният артист от Забранена любов. И Динка Петрова Качикова. Уважаеми приятели, позволете ми сега да поканя кандидатите за президент и вице-президент на РЗС, доктор Атанас Семов и доктор Поля Станчев. На тези избори, уважаеми дами и господа, ще идват много политически търговци и брокери. Ще вадят големите торби с лъжи и пари. Ще искат да ви купят съвестта. Но ще искат и да я продадат за жълти стотинки. Ще искат чрез вашия глас 4 години да търгуват в местния общински съвет и да забравят как и защо сте ги изпратили в местния парламент. Но е много важно тогава, когато някой от вас се изкуши да си продаде гласа, да си спомни една притча, която ще разкажа тук тази вечер пред вас. Преди много години в арабския свят един богат превозвач на стока през пустинята вече бил на преклонна възраст. Бил на повече от 75 години и решил да се откаже от своята дейност. И последното, което решил да направи, е да благодари на своя керван от камили, които достойно и вярно му служили, за да натрупа тези богатства. Спрял ги на хубаво място сред пустинята, напоил ги с вода, застанал пред тях и им казал: мили мои камили, цял живот вие верно ми служите. Аз съм много доволен от това, което чрез вашия труд натрупах. Но към вас имам една единствена молба за прошка. Че през цялото време аз ви водих чрез едно магаре през пустинята. Вие винаги следвахте магарето. Затова, уважаеми дами и господа, когато вие гласувате, не правете същата грешка на богатия камилар. Да се доверите за 50 лева на магарето и да се срамувате от него. Ред, законност и справедливост е най-острата, най-последователната и най-критичната опозиция на мутренското правителство на ГЕРБ.
Ние считаме, че то докара държавата до просиш като яга. Оглозга републиканския бюджет до кокъл. И то до там стигнаха нещата, че Бойко Борисов и неговото куче Борко взеха да ръфат и кокалите на бюджета. И вместо да изпълнят обещанията си, да увеличат пенсиите, да подобрят доходите, да отворят работни места и да направят генерална промяна, те направиха генерална подмяна на всичко, което обещаха. Но аз съм убеден, че нашия народ никой не може да го заблуди. Нито тройната коалиция, която управляваше преди Бойко Борисов и крадеше за рекордите на Гинес, нито сегашната корумпирана власт, която, както казва нашия кандидат за президент Атанас Семов, замени учителската показалка с полицейската палка. Ние, уважаеми дами и господа, имаме смелостта да бъдем сред вас повече от една година. Ред, законност и справедливост е единствената политическа партия, която преди да има избори посети повече от 150 български общини. И имаше смелостта да гледа хората в очите, да им говори истини и да предложи път за излизане от тази тежка криза. Ред, законност и справедливост счита, че повече не бива държавата да бъде вкарвана в глух коловоз. Коловоз, който е добър за политиците и за големците от София, които преразпределят парите от магистралите под формата на комисионна като плячка на разбойници, и трябва същите тези пари, които са огромни по размер и от контрабанда, и от обществени поръчки, и от най-различни кражби, да отидат за повишаване на доходите на българския народ. Ред, законност и справедливост има конкретен план за изход от кризата и за възстановяване на държавността. В момента имаме страна, но нямаме държава. Държавата е като разграден двор. Тя е необран бостан за депутатите и обран бостан за народа. Ние, уважаеми дами и господа, имаме кауза. И нашата кауза е изключително ясна и разбираема от всеки български гражданин, независимо от неговата етническа и верска принадлежност, независимо от неговото образование или от неговата възраст. Ред, законност и справедливост е единствената политическа сила в България за нова конституция. Защо искаме нова конституция, уважаеми приятели? Защото искаме на първо място да започнем реформите отгоре, от корена на злото, а то се намира в Народното събрание. В новата конституция искаме от 240 хрантутници да ги намалиме на 100. Искаме да им вземем всички привилегии и целия лукс. Не може повече народните представители да живеят в луксозни жилища и да се возят с луксозни лимузини
и да взимат по 5000 лева, а народа да не може да вземе и по 250 лева. Искаме в новата конституция да отпаднат имунитетите на депутатите, съдиите и прокурорите. Те трябва да бъдат както са обикновените български граждани, за да бъдат съпричастни с тяхната мизерия. Ние, уважаеми дами и господа, искаме драстично да се намали бюрокрацията в България. Не може да има 400 000 души чиновници. Не може те да посрещат редовите български граждани, сякаш са им виновни, като знаят, че благодарение на тях те получават заплати. Искаме премахване на редица паразитни структури, в това число и на областните администрации. За какво ви е на вас от Котел областен управител с трима заместник областни управители, с секретарки, с коли, с чиновници? Защо? Това перо трябва да се махне и да дойде за повишение на доходите на обикновените хора. Ние искаме, уважаеми дами и господа, в новата конституция да има мандатност. Всяка изборна длъжност, независимо дали е президент, депутат, кмет или общински съветник, най-много два мандата. Защото след втория мандат те се самозабравят, не знаят какво правят и всеки, който е повече от два мандата, е потенциален затворник. Ако тръгнеш да го арестуваш, той няма да те пита защо. Защото знае колко е откраднал. Затова, уважаеми дами и господа, ние искаме да стъпим на този фундамент за промяна на държавността и за следваща изключително важна стъпка за всеки обикновен български гражданин. Искаме план за възстановяване на държавността. На първо място трябва да се спре корупцията, която ощетява фиска на държавата с милиони, и тези пари на първо място да дойдат за увеличение на пенсиите. Когато има високи доходи на бабите и дядовците, ще има високи доходи и за внуците. Ние, уважаеми приятели, искаме тук в Котел да се замислите изключително внимателно върху всичко това, което се случва. Дали искате двете групировки, двата клана, ГЕРБ и ДПС, отново да изядат цялата баница? Или искате в лицето на нашия кандидат адвокат Мартинов да има дял и за всички вас. Ние сме дошли тук да ви кажем, че ако адвокат Мартинов стане кмет на Котел, Котел ще се възроди в истинския смисъл на думата икономически. Безработицата от 30% ще падне на 3%. Имаме позиции чрез нашите партньори от Великобритания, Щатите и Израел, ще има инвестиции, така че да мога след две години да дойда и в притъпкана зала отново да поискам вашето доверие за парламентарните избори. А сега ви желая на добър час. Мене ще ме освободите за късна среща в Стара Загора и ще предоставя възможност на нашите очарователни кандидати
за президент и вице-президент Атанас Семов и Поля Станчева. Благодаря ви и на добър час! Нещо, което ми е непознато. Бих се радвала да ви се представя. Поля Станчева съм, за онези, които не знаят. Аз съм журналист, дългогодишен директор на Българското национално радио и доскоро общински съветник от ГЕРБ. Сигурно си задавате въпроса защо напуснах ГЕРБ и дойдох в РЗС. Този въпрос е наистина много важен и аз искам да ви отговоря честно, защото повече не можех да остана в групировката ГЕРБ, тъй като бях започнала да се срамувам, че стоя в един общински съвет, където хората, които гласуват, всъщност гласуват не за благото на столичани, а за собственото си облагодетелстване. Напуснах и заради това, че предпочитам да бъда като журналист в опозиция, за да мога да си изразявам ясно, категорично гражданската позиция, а тя е категорично да стоя на страната на истината. Истината днес е на ваша страна, защото съм убедена, че заедно ще направим това, което очаква от нас България, а именно да спрем ГЕРБ от опитите да вземат цялата власт в страната. Защото в момента демокрацията в България наистина се намира в опасност. Ако последната власт, която е останала независима, президентската, попадне в ръцете на Бойко Борисов, той наистина ще управлява еднолично страната. Надявам се всички вие да си давате ясна сметка колко важно е решението, което ще вземем на 23 октомври. Аз съм сигурна, че днес, когато чуете нашия кандидат за президент, доцент доктор Атанас Семов, ще се убедите, че това е достойният българин. Истинският син на своя знаменит баща Марко Семов. Големият българин. Патриота. И ще го подкрепите, защото с него България ще тръгне по друг път. Благодаря ви. Аз го подкрепям. Скъпи приятели от Котел, благодаря ви, че сте напълнили тази зала тази вечер. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, защото вашето присъствие и особено присъствието на толкова много млади хора ни дава още повече сили по пътя, по който сме тръгнали. А този път е ясен, води до една конкретна непосредствена цел. И това е целта, която обединява може би 3/4 от българския народ. Да се отървем от Бойко Борисов, защото ни е срам от него. Аз съм дошъл тук тази вечер да ви кажа 4 неща, които знаете и 2, които може би не знаете, но е много важно да разберете. Първото, което знаете, е, че по-голям лъжец от Бойко Борисов в българската политика до сега не е имало. Всички лъжат, всички крадоха, но Бойко достигна висини, за които никой не беше мечтал преди него. Бойко превърна лъжата в театрален подвиг. Бойко показа, че можеш да лъжеш и да ходиш по улицата. Можеш да ядеш и да лъжеш. Можеш да режеш лентички и да лъжеш. Можеш мач да играеш и да лъжеш. Той спи и лъже, скъпи приятели. Събужда се сутринта. Събужда се сутринта, влиза в банята. Поглежда в огледалото, вижда, че някой го гледа и решава да го излъже. Защото в лъжа беше заченат като политик. Защото го създадоха политически среди, които имаха нужда от такъв като него. Уж харизматичен, а в същото време с много тъмно минало. Уж дошъл да спасява България, а всъщност дошъл да я довърши. Второто, което всички вие знаете, но то трябва да се казва и да се повтаря, е, че България не е бедна държава. В България бедно живеят само една голяма част от хората, защото България е изключително крадена държава. Кражбата и корупцията, които разяждат икономиката на страната ни,
са причината да сме докарани до този хал днес. Третото, което всички вие знаете и го усещате на гърба си, е, че ние българите сме най-бедната част от Европа, най-бедният народ в Европа и че никъде другаде в Европа заплатата на един учител не е равна на 45 кг домати в началото на сезона. Няма такава европейска държава. Няма европейска държава, в която заплатата на лекаря да се равнява на 200 литра бензин. Четвъртото, което знаете сигурно много добре, е, че ние сме най-бързо изчезващата нация в света. С най-ниската раждаемост в Европа, с изключително висока смъртност и с изключително висока емиграция. През 2050 година България ще останат да живеят по-малко от 5 милиона души. Повече от половината от които написаме България. И две неща, които може би не знаете, но съм длъжен да ви кажа, защото това ми е професията, да казвам на студентите в Софийския университет, е, че причината за мизерията в България е корупцията и масовата кражба, а основата на корупцията е в днешната българска конституция. Не сменим ли конституцията си? Не си ли създадем модерни правила, като в високо развитите западни държави? Ще продължим да живеем зле и ще живеем още по-зле. Ще продължим да намаляваме. Ще продължим да затъваме в неграмотност. И в крайна сметка може да ни чакаме края на иначе тревното си и гордо отечество. И второто, което може би не знаете, и което съм длъжен да го кажа така, че да се разбере изключително ясно, и от тези, които сте в тази зала, и от тези, които ще гледат днешния запис по канал 3, и от тези, които, на които ще разкажете, като си тръгнете от тук. И то е, че въпреки платените социолози, въпреки поръчковите или заплашените медии, в България днес има една политическа партия, която е различна от останалите крадливи партии на статуквото, и тя се казва Ред, законност и справедливост. И тя е издигнала и подкрепя кандидат за президент, който се различава от останалите, ако не толкова по ред други неща, то най-вече по това, че има смелостта и знае как да уволни Бойко Борисов. Тръгнал съм на тези избори да се кандидатирам за президент, за да мога веднага, щом бъде избран и встъпя в длъжност на 22 януари, за нуждите на политическата чистота в България, да уволня Бойко Борисов и след това веднага да предизвикам Велико народно събрание, което да приеме нова конституция. Която освен другите неща, за които господин Янев говори, да заложим образованието като стратегически национален приоритет, демокрацията ни да бъде референдумна демокрация, всички важни въпроси да се решават от гражданите, а не от една шепа неграмотни или купени политици. И нова конституция, която да предвиди граждански контрол, възможност на гражданите да отзовават всеки свой избранник, да свалят депутатите, да свалят кметовете, да свалят общинските съветници, докато в съветите, в кметствата и в парламента не влязат само чисти хора, които знаят, че посегнещи на държавната пара, те чака бой през ръката и изхвърлене от политическия живот. Защото иначе, скъпи приятели, съвсем безсмислено става подвига и саможертвата и на вашите земляци, героите на българското възраждане и на българското освобождение преди век и половина. Какъв е смисъл на Сливенска област да се гордее, че тук в Сливенско и региона са родени, са израснали, са дали главите си за свободата и достоинството на България и Добрич Интулов, и Георги Раковски, и символа на научната дързост на моето семейство Захари Стоянов от съседния Медвен. Ако след тях, на тяхно място днес, Сливенска област, символа на корупцията, символа на произвола, символа на цинизма и безобразието, ще бъде една бивша футболна звезда,
днес звезда на съдебните зали, Йордан Лечков. Казах ми преди малко в Сливен. Сливен се славеше като града на 100-те войводи, сега вече е града на 100-те присъди. Защото делата срещу Лечков няма да спрат. Ако нашия кандидат за кмет на Сливен бъде избран, първата му работа ще бъде да направи цялостна ревизия на общината за последните 10 години. Но това е тъжно и зловещо, скъпи приятели. Погледнете докъде докарахме България. От Раковски, Чинтулов и Захари Стоянов, които ни дадоха свободата преди 130 години, до Бойко Борисов и Цветан Цветанов, до Искра Фидосова, до другите знайни и незнайни радетели на корупционната слава, заради които Европа днес отново ни каза, днес на днешния ден, не сте достойни за европейско признание, не заслужавате място в шенгенското пространство, защото не ви вярваме. Преди 100 години Захари Стоянов тръгна от Медвен с скъсани цървули, за да отиде в Париж като председател на Българското народно събрание, да го посрещнат там и да му кажат: вярваме във ваше лице на Нова България. 100 години след него Цветан Цветанов ни докара до унижението Европа да ни каже: от 5 години сте в Европейския съюз и още не ви вярваме, защото продължавате да имате корупция и не искате да се справяте с нея. И накрая сметката е много проста. Ако през 2012 година приемем нова конституция и създадем правила, благодарение на които да ликвидираме тежката корупция, ако премахнем имунитетите на депутатите и съдиите, които им дават усещането за безнаказаност, още през 2013 година, чрез спирането на този грабеж, на който сме свидетели днес, в резултат на който от държавния бюджет изтичат между 2 и 3 милиарда лева, тези пари ще могат да бъдат отделени за повишаване на пенсиите, за повишаване на заплатите, за подкрепа на бизнеса и нови работни места. И това означава, веднага след като влезе в сила новата конституция, да стане възможно шоково повишаване на доходите на всички български граждани. Ето за това трябва да уволним Бойко Борисов. И накрая ще ви го кажа като университетски човек, който е дошъл в един от най-възрожденските градове на България. Плаче ми душата, като гледам, че ни управляват хора, които боравят с 150-200 думи, а Цветанов даже не може да сглобява цели изречения. И се питам, ако не вземем мерки, ако ние като народ категорично не се противопоставим на безобразието и унижението, наречено ГЕРБ, на тези избори на 23 октомври, съгласни ли сме да се подпишем първо над духовната, после и над физическата присъда на своите деца и внуци, на които ще оставим една напълно съсипана и ликвидирана България? Мисля, че вашите очи ми го казват ясно. Не сме съгласни и няма да го направим. Ето за това на 23 октомври в бюлетината номерът е 14, а нашето задължение е да променим България. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, искам да започна своята реч с една мисъл на Джордж Бърнард Шоу, който казва така: демокрацията е механизъм, гарантиращ ни, че ще ни управлява толкова добре, колкото ние заслужаваме. Аз мисля, че ние заслужаваме да сме добре управлявани. Като граждани на община Котел, ние ще направим всичко необходимо, за да имаме най-добрите, най-компетентните, най-работливите и най-представителни управници, от които в момента имаме нужда. Ние сме носители на онзи борбен патриотичен котленски дух, който и днес се усеща, който и днес го има. Кандидирам се за кмет на община Котел не под влияние на лична амбиция, а воден единствено от желанието ни за промяна на статуквото. Избран е този модел за участие на изборите от гражданската квота на политическа партия РЗС, защото това е единственият начин да бъдат защитени гражданските, а не партийни интереси.
Избрана е тази партия, защото това е единствената извънсистемна партия. Партия, която иска промяна на статуквото, която иска нова конституция, която иска да сложи край на криминалния преход и бедността. Партия, която има моралното право да критикува всички останали партии на прехода, довели ни до това безнадежно състояние. Тези избори ще са повече от борба за кметския пост. На тези избори обществото ще даде своя отговор за управлението на общината от прехода насам. Те ще са един вид референдум за водената политика в община Котел, за цялостното ѝ управление. Скъпи съграждани, крайно време е да се въведе ред на хаоса, в който се намира нашата община. Време е да се спазват законите и общинските наредби от всички граждани без изключение на общината. Време е да възтържествува справедливостта. Не толкова защото това е името на партията, която ме подкрепила, а защото от това в момента имаме най-голяма нужда. На нас, българските граждани, в момента е предоставена възможност със силата на бюлетината да изберем собственото си бъдеще. Вярно, изборът е труден, но не е нерешим. Ние трябва да изберем най-подходящите личности за президент, вице-президент, общински кмет, общински съветници и кметови на кметства. Личности, които трябва да започнат промяната отдолу нагоре. Те трябва да ликвидират диктата на местните феодали, да дадат простор на инициативата на хората, да спрат разрухата и обезлюдяването на селата и градове, да дадат властова опора на бизнеса и да създадат работни места. Тези избори са решаващи за нашата община. Ние се намираме в долна мъртва точка, точка от която няма по-надолу. Сега е момента да улучим правилния път за развитие, момент от който да не се срамуваме, а да остане знаменит в историята на града ни. Уверявам ви, че ние и партията, която ни подкрепя, имаме силата и потенциала да се справим с тази нелека задача. Докато не се върнем България на гражданите и регионите, което всъщност е един от водещите принципи в проекта за нова конституция, лансиран от партията, която ме подкрепя, дългоочакваната промяна трудно ще настъпи. Именно това породи в мен интереса аз да избера да бъда подкрепен именно от най-съвременната и най-модерна партия в Република България, а тя е Ред, законност и справедливост. Докато не се наложат при осъществяването и изпълнението на местната власт принципи като пряко гражданско участие в местната власт, ефективен и постоянен граждански контрол, постоянна и пълна прозрачност на дейността на местната администрация, постоянна отчетност на всички изборни длъжности, отзоваване на всички изборни длъжности от гражданите, успехът е невъзможен. Ние ще бъдем изразител на интереси на гражданските сдружения, професионалните общности, браншови организации и съюзи, като ще се разграничим от характерните за старите управления партийни кадрувания и използване на лични позиции за лично облагодетелстване за сметка на обществото. Ние с цената на всичко ще създадем работни места, ще привлечем известни български фирми, сигурно вече се досещате, кои визирам. Ще търсим инвеститор от чужбина, ще възстановим нивото, на което се намираше котенското здравеопазване, образование и инфраструктура. Ще получим заслужено място, което ни се полага като национален туристически център. Ще разработим тази община в полза на цялото общество, за да останем да живеем тук ние младите. Само с такъв подход може да се гарантира шоковото повишаване на доходите, сигурността за всеки отделен човек и превръщане на древния ни Котел в проспериращ европейски град. Основната мисъл, която е генератор на нашата амбиция, е да устроим общината си по начин, при който между благите на единиците и облагите на останалите членове на обществото да няма разлика. Благодаря ви. Скъпи приятели, аз се гордея, че моята партия е издигнала за кандидат за кмет на Котел такъв човек. Гласувайте и вие за него, за да се гордеете с общината си, след като той започне да управлява. Неговия номер в бюлетината ще бъде същия, който е и номера на нашата листа, същия с който ще участвам и аз на президентските избори. Номер 14. Запомнете го добре и го кажете на всички. И накрая искам да ви помоля всички да направим нещо сега.
Аз наистина силно се вълнувам от факта, че съм в родното място на Георги Стойков Раковски. За Георги Раковски Иван Вазов беше написал в епопея на забравените: душа пълна с буря и с блясък и с нощ. Е, навън вече е нощ, но в моята душа от няколко месеца насам бушува истинска буря на негодование срещу това, че днешното правителство, освен най-корупционното, е и най-бездуховното. И тъкмо за това искам да ви поканя всички сега да ни придружите, да отидем пред паметника на Георги Раковски и заедно с кандидата за вице-президент доктор Поля Станчева да оставим своя букет и да се поклоним, защото само ако имаме силно патриотично чувство, можем да имаме и силна държава. Чичо Марко с моя дядо във двора на нашата къща на 9 май. Да, на 9 май 87 година. Да. Хайде да отидем. Хайде. Ето това е лицето. Камерата ще го освети. Да. Аз искам да кажа на това свято място, да кажа на нашите кандидат, президент и вице-президент, доцент доктор Атанас Семов и доктор Поля Станчева, на добър час и тук на това място, с Божията помощ и с помощта на всички българи, дали живота си за свободата и за духовността на България, да помогнат в нашата кауза. Затова тук ние ще изпеем Отче наш. Цялата акваделия пожелава успех. Отче наш.
Аз казах, че сте най-прекрасна. Приятна публика. Когато пораснеш. Но мама и татко да гласуваш да рез. Това не може за лъжи. Няма да ви излъжи. Отнесено към днешна дата, има ли свобода на словото в Република България? Свободата, Санчо, е на върха на перото. И истината е, че от нас зависи дали ще продължаваме да си поставяме сами автоцензура или ще говорим истината, която трябва да бъде чута от всички. Аз съм убедена, че има и свободни медии и колкото повече свободни медии има, толкова повече нашите шансове се увеличават да променим България. Сигурно има нужда от много неща, включително и от промяна в закона и обявяване на собствеността на медиите, което би могло да предопредели до голяма степен тяхната свобода, но и днес съм сигурна, че има журналисти, които продължават да стоят зад правилната кауза. Каузата на истинския журналист е да отстоява свободата на словото. Благодаря ви. Какво разбирате под свободна медия днес? Обещахте ми един въпрос. Радвам се, че ето с вас днес говоря. Сигурна съм, че вие работите за свободна медия.